По данни на МВР, този звяр за българските ширини Dacia Duster за 2023 година е вторият най-продаван SUV в България. Това е прямо колите регистрирани през 2023. Първият естествено е CH Air, но ние просто спираме да ги снимаме, защото се замля от клипове на CH Air. И въпреки това, да, много ги търсите, доста ги желаете. Но в случая, второто място сме отново на стълбицата. 21 година Duster на 105 000 км с фабрична газ в състоянието, в което го виждате, без нужда от допълнителни ремонти, без нужда от техни тестове, промяна на светлини и така нататък, както е от Америка. То Dacia е в Америка и няма. Не знам защо американците не се научат от нас и не си вкарат малко балкански лукс от братята румънци. Но все пак ние сме в България и на нас явно това ни харесва. Та, ако се чудите откъде да си купите Dacia Duster, mrcars.bg е вашето място. mrcars.bg